Здравейте, аз съм Йордан. Това е училище Слънчев лъч. Място, където всеки ден идваме с усмивка. Хайде да започнем обиколката. Докато се играем и забавляваме, научаваме много нови неща. Знаете ли как учим английски? Просто играем, изсуваме думи във въздуха и се смеем. И магията сама става English is fun. Какво е това? What is this? What is this? Hippo. A hippo. А после, игрите, на двора е цяло приключение. Игри, безкрай. Всеки клас има своя биоградинка, а това е нашата. Тук отглеждаме домати, краставици, шушки и киселец, а най-вкусните са ни ягодите. А следобедите чакаме с нетърпение. Пеем, танцуваме, свирим на различни музикални инструменти. А любимото ни е да летим във въздуха, защото сме от Айоза, там се подгъвкаем като котки и супер силни, супергерои! Нашите учители са най-добрите. Обичат ни, разбират ни и ние тях. Когато се затрудним, те ни казват: опитай пак, ти можеш. И тогава ние успяваме. Тук вярваме, че всяко дете учи по различен начин. Затова съчетаваме игри, музика и творчески занимания, за да превърнем ученето в приключение. Стараем се да откриваме уникалните дарби на всяко дете и ги насърчаваме да бъдат любознателни и уверени в себе си. Когато децата се усмихват, знаем, че това работи. Избирайки нашето училище, избирате най-доброто за детето си. Защо при нас? Защото в нашето слънчево училище децата израстват в подкрепяща и спокойна среда, близо до природата.
Тук сме щастливи, защото имаме много добри приятели, мили и добри учители. Елате, ще ви харесва.